Здравейте, колеги! В това видео ще обясня как и защо влязох в сделка на новозеландски долар и американски долар. Вчера видях в чата, че има обсъждане на тази двойка и като погледнах, видях образуване на възходящ триъгълник. Тази фигура може да се търгува по три начина. Единият начин е да си поставим отложена buy stop поръчка на пробива на горното ниво. Но в случая кое е горното ни ниво? Това ли е? Има ви много опашки. Освен това, пред този начин в съотношението риск-печалба не е много в моя полза, защото тук трябва да направя стоп минимум до тук, а даже по-добре и до тук. 54 от 30 до 50 пипса стоп, а наградата ми максималната е около 50 пипса, едно към едно, което не е толкова зле, но аз предпочитам другите два начина на търгуване. Единият начин е когато видя, че цената, т.е. бар от часовата графика, понеже този триъгълник на часова графика затвори над тази цена, на която не е могъл да затвори всички тези пъти. 1, 2, 3 и този вече е четвъртия, който все още го нямаше вчера. След това изчаквам връщане и при сигнал, че този тренд може да продължи, се прави отложена поръчка buy stop над най-високата част на този бар и стопа ми е под тази формация. Третия обаче и най-доходният според мен начин е да хванеш движението преди всички останали. И това е когато все още не е пробил бара, не е пробил триъгълника, но очакваме да го пробие. Разбира се, това е предположение, но то е основано на това, че имаме вече 3 точки с фалшиви пробиви и тази също е третата точка. Вчера в 10 часа, когато щях да спирам компютъра, видях, че точно на това място, когато е третата точка на докосване на тази тренд линия, имаме една доста бича формация на едночасовата и си направих сделката тук с стоп от 15 пипса. Виждаме, че вече съм имал съотношение 1 към 2 поне, но изчаквам да видим дали няма да има още. Във всеки случай вече сделката ми е без вероятност да загуба, така че да видим какво ще стане. Благодаря.